Господин Баждеков, здравейте. Здравейте. Виждам, че държите книгата «Феноменът Орбан». Лично послание от Георги Марков. Да, той ме покани днеска на това представяне на своята книжка и аз като негов дългогодишен приятел и съратник в Левски, така дойдох да го уважа и с така голяма радост видях колко хора от парламента и негови приятели дойдоха да го почетат, да изкажат уважението си към него и най-вече така желанието му да сподели в тази книга неговите впечатления от толкова време за Унгария и за опита на господин Орбан като един политик, един държавник, който според мен много хора трябва да се поучим от него. Аз не съм писател. Една книжка съм написал в живота си, 90-та година, тя беше направена тематика, но сега написах и тази книга «Феноменът Виктор Орбан» и реших да представя тук в българския парламент. Първо, защото съм действащ депутат и второ, книгата се отнася за един действащ министър-председател на страна членка на Европейския съюз и приятелска страна. Това, което разбрах от Георги Марков е, че той не е диктатор, а е корпоративен играч и се учудва как тези четирима студенти на времето са останали приятели при създаването на Фидес партията. Ами вижте, когато имаш едни идеи, които те крепат и те карат да си така идеалист в много случаи, тогава надмогва всичките лични дори интереси и желания и в името на каузата си готов на много жертви. Предполагам, че това е свързано и с голяма обич към държавата, която в момента представлява господин Орбан. Истината е, че Орбан провежда следната политика. Нашата държава няма да е суверена, ако 50 плюс 1 от банките, 50 плюс 1 от медиите и 50 плюс 1 от енергетиката не са унгарски. Не държавни, но в унгарски ръце. И това вече е факт в Унгария. Като казах банки, спомена на времето една кривата фраза: свърши ерата на банките. Със закон се дължи банките, които бяха зарибили 300 000 унгарски семейства с швейцарски франкове и с малки буквички пишеше, че всичко е за сметка на потребителя, на човека, който е взел заема, накара ги, каза, правото изисква справедливост. Ще предоговорите договорите и спаси горе-долу 1 милион унгарци, защото тричленни семейства, само да ги вземем 300 000, са толкова. Видях така, основните стълбове са социалната политика, спорта и разбира се, се правят деца. Ако може от три нагоре, е най-добре. Радвам се, че господин Марков така е отразил голямата сила, която държавата дава на спорта и резултатите не закъсняват в тази посока. Инвестициите, които се правят в тази посока, мисля, че могат да бъдат само пример и се радвам, че и нашата държава и нашето правителство в последните години така реши, че и това е един от приоритетите, който да се развива и да се инвестира в спорта, респективно и в здравето и в бъдещето на младото поколение. Приятелите на спорта ще се шащат. Какво е построено за тези 9 години? 800 милиарда евро, нови стадиони. Ференц Пушкаш ще бъде открит сега на 18 ноември. 4 мача до година за европейско. Нов стадион за световното по лека атлетика 2023. Абсолютният европейски плувен център на Европа. С залата Дуна Арена, с плажовете. 4 милиона и половина туристи само миналата година са минали на Баня в унгарската столица, защото е сигурна, красива, парламентът е реновиран, има какво да се хапне, какво да се пине. Ние инвестираме ли в спорта? Дълги години сте се занимавали с финансови така постъпления и разбира се политика. Инвестираме ли сега в спорта? Защото последните ситуации не ни карат да бъдем много оптимистични. Ами, мисля, че новото ръководство на Левски така показа с делата си, а те след време ще покажат и с представянето и на младите футболисти на Левски тази инвестиция, която те сега правят в базата, в развитието на детско-юношеската школа. Мисля, че това е пътя и че всички вложени пари в спорт са в здраве, в
желание на децата и на младите хора да се отделят от компютрите, от телефоните, което не е лошо, но се стига да е с мярка. Така че здравето на децата и на поколението е много важно. И аз мисля, че това, което в последно време се вижда, че държавата се обръща към спорта с инвестиции за подпомагане на младежкия футбол, на юношеските формации, мисля, че това е пътя да се върне така славата на българския спорт, такъв какъвто беше преди години. Ама сме далече от уния сини приказки, които правиха Наско Сираков, Мари Стоилов, Тодор Батков, преди това Томас Лавчес и така. Вижте, това е част от историята на един велик клуб като Левски. Аз мисля, че нещата ще се върнат в същите години, когато това е било в един момент, в един период, който нещата са се променили доста, но аз съм убеден, че Левски и хората, които обичат Левски с тази огромна маса на публика, на хора, които се вълнуват от това какво се случва в Левски, няма да остане в тази така позиция, която е така в момента колеблива. Аз се надявам, че той ще се върне на местото, което му се полага. Колкото ви разбрах, пътят не е да се купуват толкова много чужденци, а да се обърне внимание на детско-юношеския футбол и постепенно да започне да навлиза в професионалния футбол. Абсолютно. Аз мисля, че това е пътя и много хора се убеждават постепенно, че това е пътя и се радвам, че се разбира и от ръководството на държавата в момента. Да, но скоро се появи феномен в спорта, но само да ви попитам на финала, Георги Марков, доста често ли като се съберете говори за Орбан, защото се вижда, че той има един разказ в числа, в история. Георги Марков е една енциклопедия на много факти, на много цифри, на много спомени и аз се радвам, че Георги Марков ми е приятел, с когото се виждаме много често, когато е тук в България и не е ангажиран в парламента. И той е много интересен събеседник в всякакви теми на разговори. Изказвам съм голяма благодарност на нашия премиер Бойко Борисов, който 2016-та два пъти ме покани, един път на вечеря, с Орбан тук втори път по неговото награждаване там, имах възможност да поговоря с унгарския премиер. Това, което ме е впечатлило, е неговата голяма коректност. 2012-та година излезе новата унгарска конституция и тя почва Божи благослови унгареца. Брегато ревнаха, що е християнска? Думата християнство в Западна Европа все повече и повече не върви. А Орбан каза, ние сме християнска държава и няма да лишим децата и внуците си от Коледа. И се оказа, че Боже благослови унгарците, е химна на Унгария от 1844, не променен, пел го и Януш Кавер и сега. И ревнаха, защо има корона в конституцията. Иска Велика Унгария. Той казва, не, аз искам историческа Унгария. Пуснахме няколко милиона анкетни карти до унгарците. Коя дума или кой символ искате най-много да го има в Конституцията? 1 200 000 унгарци, короната на Сент Иштван Краля, които знаят рок музиката от уния години, Иштвана Кире и рок операта. Ние ходехме и търсихме плочи да купуваме в Унгария. 83-та година рок опера, ние само бяхме чули, че има го някъде написана от Вебер. Но най-вече него го вълнува развитието на нашата държава и това да се получим от опита на унгарската държава, това, което те са го приложили, това, което може да се реализира и при нас. Ние сме унгарците за Тръмп, защото не ще миграция и е против износа на революция. Има много интересна снимка, Тръмп-Орбан, това е извън протокола, където понеже Орбан и мисли, че Тръмп се е склекнал и му вика, близнаци сме, близнаци. Това е много истинска снимка, която съм взел от неговите сайтове. Чисто ли описва другата книжка за кого е? Другата книжка е за Госин Батков, която той е надписа специално за него и аз, ако той не му е донесе и връчи лично, ще му я предам за него. Сега разбрах, че господин Марков е истински посланник на българския маврут, който е достигнал до Виктор Орбан. Да, еми, вижте, господин Марков е посланник на много неща, стига да го разбират хората правилно. И аз казах, Жоро, това наистина ли е вярно? Тази социална политика наистина ли е вярна? Той каза, да, това е. И от тогава искам да ви кажа, че аз съм урбанистка. Това са ми моите политически пристрастия. Разбира се, днес всички в парламент се вълнуват от феноменът Орбан, но три са важните стълба
социалната политика, спорта и, разбира се, раждаемостта, която знаете по какъв начин се стимулира в Унгария. Още подробности в предаването. Няколко неща, които не знаете за него. Първо, че с 5 деца, може би знаете, но всичките му съратници по институцията са многодетни. Президента Янош Адер 4 деца, председател на парламента 3 и трите му министърки, Варга Юдит на правосъдието 3, Нова Катерин за семействата 3, а на спорта Сабо Тунде 4. Изглежда като диктатор, твърд характер, но е корпоративен играч. Представете си, това може и да се случи в България. Да тръгнеш, 3-4 студенти правят Фидес. 100 се събират, 3-4 имат куража да го пишат. И от 88 година до сега да не се скарат. Единият му приятел е президент, единият председател на парламент, единият жълт неме, той е на външната комисия и другия на националната сигурност. Дали се обичат както 88, не знам. Никога не се скараха, никога не се разцепиха. Много държи на приятелите си. Това го е показал и сега, когато Селвини се измъкна от правителството нарочно, за да дойде след време на бял кон, му написа писмо. Скъпи приятелю, ние сме братя по оръжие. Какво ще стане в италиански политически живот е работа на италианците, но ти за нас ще останеш първият западноевропейски лидер, защитил християнството и спрял мигрантите по море. Когато Бойко 2016 година изпадна в положение да отива на предсрочни избори, му звъни: приятелю, ела да те награда, и му връчи този голям син кръст. Каквото му е на главата, това му е на устата, защото има самочувствието да говори. Ние кога ще имаме такъв феномен в политиките, защото наистина това, което видях, социална политика, спорта, висока раждаемост, всъщност това може би дърпа напред една страна. Аз съм единственият представител на Великото народно събрание с Жоро Марков, сме заедно от 1990 година. Ние сме с него и астрални близнаци, на 20 март сме родени на една дата. Освен това сме и първи приятели, чуваме се по 2-3 пъти на ден, и като когато е в Унгария, и когато е в България. Така че аз не можех да не уважа неговото представяне на книгата за Орбан, който е един от най-големите политици в момента в Европа. Тъй като ние нямаме сега нито Дегол, нито Конрад Аденауер, нито Чърчил, нито Тачър, нито един голям политик нямаме в Европа така с класата на Орбан, който има, който е един визионер за бъдещето. Той спасява в момента Европа от, и спасява и християнството, спасява Европа от това нашествие, което стана благодарение повикването на имигрантите от госпожа Меркел, което беше според мен много голяма грешка. Неговата много точна преценка 2015 година за така наречената мигрантска криза. Той каза: това е троянския кон на тероризма. И отказа да приема мигранти, издигна ограда и на въпроса сега в Шопран на немските журналисти: как така бе, господин Орбан, вие бутнахте стена, сега изграждате? Той каза: ние бутнахме стената, за да изолираме нашата свобода. Сега издигнахме стена, за да запазим нашата свобода. Ние мислихме, че Западна Европа е нашето спасение. Сега мислим, че ние, вишеградците, сме спасението на Европа. Не искам да ви развалям настроението, но този август, който гледа по унгарската телевизия, защото тя показва с меч да ходиш хора в града на Мерседеш Тунгър, да бутнеш дете пред очите на майката под влака, с шиш да трепеш в Рио. Това в Унгария, уважаеми колеги, народни представители, не може да се случи. И затова ръста на туризма в Унгария, и съм го написал изрично, подаден на най-голямата агенция туристическа в Унгария, от 2009 до 2019 е 87% пред Сеул. Но Виктор Орбан е един забележителен човек, юрист като нас с Жоро Марков, баща на 5 деца, аз съм на 4 деца, имам 10 внуци, той също, аз така да се каже, преди него съм свършил някои дейности, които би следвало от всеки един държавник тук у нас да го свърши. И аз се впечатлявам, както като виждам тук наши председатели на Народно събрание, синодите, виждам някои примери, преди и сега, синодите,
Винаги нашите държавници трябва да мислят за България, да знаят, че разделността е една от най-важните неща, тъй като няма ли раждаемост, няма да има България. Но нацията се тупи, бе, господин Петров. По 50 хиляди, 60 хиляди на година намалява страната. Това никого не трогва. И знаем Орбан какво е направил, нали, с тези 33 хиляди евро, които дава на всяко трето дете, когато дадено семейство е до 40 години и е на работа с трудов договор. Тук ние може да даваме по 10 хиляди лева. Защо не? Защото ние загиваме като нация. Второ, той дава и 33 000 евро заем с 2% и половина лихва, което е нищо. Защо и нашите хора това не го направят? Нашата заместник, министър-председателка, която в момента, Мариана Николова, която вече трети или четвърти път ходи в Унгария, но нищо не се чува от нея да се види, да се каже, абе, Аджева, дали ще направи нещо, ще предложи в Министерския съвет някое предложение, за да се подобри положението на хората. Оставете я да си отговаря за киберсигурността, но този ресор, който и даде. Но искам да кажа, че Орбан е човека, който ще спасява Стара Европа. Тъй като ви знаете, че Тръмп казва Нова Европа, ще спаси Стара Европа. Той е един. Искате да кажете тая Европа на отечествата, понеже казахте генерал Де Гол. Генерал Де Гол на отечествата. Нали? Още бащите основатели на Европейски съюз. Първо тя беше обединение за въглища и стомана, след това беше или Бенилюкс в началото, след това беше общество на народите, след това вече стана Европейски съюз, след като се присъединиха много държави. Но ние нямаме тези държавници, като Кюдим Ревил, външния министър на Франция преди, като Шмидт, Валтер Шмидт, германския канцлер. Ние нямаме тези държавници и Орбан запълва една дупка, така да се каже, в този момент. Липсата, че с тази четворка, вишеградската, която и забележете, те нямат договор. Вишеградците нямат между тях договор. Те, така да се каже, между тях всичко е на устна основа, така както в Англия, да, на договорка, както в Англия няма своя конституция, а там е в сила очебилното право. Нали, така че той с тази вишеградска четворка, той е, така да се каже, един коректив на грешните решения на Европейския съюз. И затова той е недолюбван. Виждате, че също неговата партия Фидес се води и на кампания за изключване от Европейската народна партия, което според мен е много неправилно. В това горещо унгарско гадо се чу много силно един глас. И този глас беше на един млад студент с брадичка, който на площада на героите пред стотици хиляди на погребението на тленните остатки на жестоко убития и бранаги след 56 години потушаване на унгарското въстание, и милиони пред телевизионните зрители има куража да каже: ние, младите унгарци, сме за свободни избори, за национален суверенитет, съветските танкове да напуснат страната. Не случайно Жан-Клод Юнкер, уважаеми председател на Европейската комисия, точно преди евроизборите в Полша каза: той е герой. И наистина Орбан е герой. Тогава си искаше голяма смелост да призове съветските танкове да напуснат страната, а те бяха там. Гаранции, че няма да се повтори. 56-та година нямаше, въпреки че Горбачов е давал уверение, че няма да се намеси. Защо кръсти книжката феномена Виктор Орбан? Защото считам, че е феноменално да участваш в дисидентските години в антикомунистическото движение 88-9 и 30 години по-късно да си непрекъснато избиран за народен представител. Точно 8 пъти. Унгарците са политически стабилна страна, не са имали предсрочни избори и 4 пъти министър-председател, най-младият министър-председател на Унгария, 98-2002, 8 години в опозиция, изключително търпение и отново идва на власт и 3 пъти го избират за министър-председател с по 2/3. Интересно ще бъде да проследите неговата еволюция, млад политик, член на Либералния интернационал е партията Фидес, той е зам-председател на Либералния интернационал. Под много силно въздействие на Хелмут Кол става Християна демократическа народна партия и влиза в ЕНП. 10 години зам-председател на ЕНП. Отдели съм специално място на отношението с Хелмут Кол, който винаги му пише: скъпи Виктор, моето момче. Не е пропуснал митинг да го дойде. На Гъркан, последния, на който го видях, беше в град Йор, но Виктор беше последния
политик от Европа, който посети великия канцлер в неговия дом 2016 година, единствения държавник в Европа, който след погребението в Гречето Шпайер, на което бяха Ангела Меркел и Бил Клинтън, единственият поканен от съпругата майки да говори в любимата бирарика на Хелмут Кол. Но така или иначе той има своите врагове в, или опоненти да ги нареча в тази партия. Но въпреки това той си следва своя път. Унгария и в спорта. Унгария отделя 1 милиард евро за спорт на година, а ние 60-70 милиона и се хвалим. Това е смешно. Ще ви покани ли, господин... В Унгария няма тази корупция, това искам да кажа, която тук вълнея за жалост. И аз ще призова, нали, властите, които отговарят за това, и хората да поне... Тя никога не се изкоренявала на корупция, но тя може да бъде намалена. Тук в България няма грижи и за пенсионерите. Може ли 200 евро, 200 лева, т.е. да взема един пенсионер 100 евро? Това е срамно, това е смешно, това е един геноцид на този народ. И е крайно време нашите държавници да се замислят и да ви кажа нещо друго, което е важно. Те правят следното. В една бедна държава се правят ремонти. Примерно нов парламент. Този парламент, това е историята на България. В момента, къде се намираме. Новото, това е в ЦК на ПКП. Казват, че тук било много негативна енергия имало. Не, напротив. Това е само... Турско гробище отдолу. Турско гробище, но това е само оправдание. Виждате, че почти няма никой хора. Никой не го интересува. Хората ги интересуваше от Великото народно събрание, което спираха да ходят на театър и на кино, за да гледат тогава Великото народно събрание, нас като депутати. 36-то до някъде спряха, тъй като качеството на депутатите намаля. Това не е качеството на Великото където събрание, което бяха събрани на цвета на нацията. И затова именно аз призовавам, нали, наши държавници да обърнат повече внимание на обикновените хора. А какво става тук? Вземат се скъпи коли, харчат се пари по командировки. Виждаме скандинавските държавници ходят с колета на работа. Това не е популизъм. Това е даване на личен пример. Балканите, злобата, завистта са на много високо ниво и човек понякога не харесва хората и може да изперка и да направи някоя простотия, за която... Не, аз не казвам, че трябва да тръгне премиера или президента с кола, но нека да бъдат двама, трима, но тук е председател на комисии, председател на агенции, зам-председател на агенции, всичко смерци. Трафика е много голям, да, господин Петров. Заплати. Второ, аз ще ви кажа един пример. Аз като шеф на хазарта вземах 900 лева. Сега взема, може би, над 3000 лева. Това е нещо страшно. Нали, това не, просто навсякъде Дянков като дойде, дигна заплатите на всички чиновници и постоянно се дигат заплатите на чиновниците. Бонуси за Нова година, бонуси за Великден, бонуси за Коледа. Това не е нормално, докато на пенсионерите се дават някакви 40 лева само за някои, които са до 300, а другите нищо. Второ, както се дигат 10% заплатите от до година, Бойко Борисов каза, че се дигнат 10%, трябва да се дигнат 10% и пенсиите. Ние с Бойко Борисов се познаваме още от 1997 година. И аз съм ходил в офиса му на Япон, на Раковска още, и го зная и съм го казал. Гледай хората, не гледай щатите, защото щатите няма да те изберат на следващите избори. Българския народ ще те избере, който за добро или за зло, над 50-60% е русофилски настроен. И в момента тая компания също, която се води, дай Боже да е всичко, да е всичко истинство, но ако не е истинско, това настроява хората, които голямата си част имат симпатии към Русия, срещу него. Пожелавам на нашите политици да погледнат по-мащабно на цялото положение в България. Тъй като аз хода като председател на Бездени сел Обединение Никола Петков, аз хода и цяла България и виждам как провинцията е съвсем различна от София. Пожелаваме да изравнат стандарта не напълно, а поне отчасти в Северо-Западна България, в други части на България, да помогнат на този беден и страдал народ, който е минал през толкова исторически събития и толкова исторически неприятности, и да погледнат с едно добро око на обикновения българин и да бъдат по-честни и по-безкоростни. Добре. Благодаря ви на вас. Наистина да има инфраструктура, да има проекти и, разбира се, работни места. Нека да има инфраструктура. Това е похвално, че Бойко единствен направи така, че хубави пътища, хубави магистрали. Това е много, много хубаво. Но освен магистрали и жизненият стандарт е много важен на хората. 2016 обяви, че на Унгария трябват унгарски деца, а не мигранти. Унгария няма да си решава с мигранти демографската криза. И вижте следните придобивки. Майката, 6 годишен платен отпуск. Финансови помощи за строеж и реконструкция на жилище в евро, в зависимост от квадратурата и броя на децата. 33 000 евро е подаръка за трето дете.
Разбира се, трябва родителите да се осигуряват. От 1 юли тази година изпълни предизборното обещание, внесе голями 7 местни коли за многочлените, многодетните семейства. Накупиха 18 000 коли за един месец. Държавата помага с 8 000 евро. Хранат се безплатно децата и безплатно получават учебници вече в детските градини. Трябва и една доктрина, която да се следва. Която да има бъдеще. А ние нямаме доктрина, както в, за развитие на нашата страна. Ние трябва да имаме, както в военното отношение, така и в икономическо отношение, ние трябва да имаме доктрина, защото нашата индустрия, след като влязахме в Европейския съюз, тя стана много, тя съсипа се на много малко, тъй като имаме силно конкуренция на германските стоки. Германия стана толкова силна, че опасенията на Тачер и на Дегол и да не се обединява Германия, така че ли излизат прави. Добре. Германия е господаря на Европа. Така да се каже, то без война. Това е предаването по Танински лайв. Сега ще разговаряме с Валентин Касалов, Национален фронт за спасение на България. Господин Касалов, не случайно Георги Марков каза благодаря на всички колеги, че дойдоха от всички парламентарни групи, защото феноменът Орбан със сигурност има еквиваленти в България, но разбира се, трябва да е по един български модел, защото не е добре да се копира нещо, да се взима на готово, без ние да имаме достатъчно подготвени така, възможности, свързани с реализиране на политика. Ами, наистина Орбан е така световен феномен. Нещо, което така много рядко в историята се случва, но пък голяма част от тези, които го следват с ясното съзнание, че той прави ни много важни, съществени така, крачки в посока към общото развитие на Европа и изобщо на човечеството. Така? Но тук говорим вече за националното така, самочувствие на всяка една нация. В случая говорим за Орбан. Нали, Орбан всъщност каза това, което и ние говорихме от Националния фронт за спасение на България. На Унгария трябват унгарски деца, а не мигранти. Унгария няма да си решава с мигранти демографската криза. Така, не на бежанците. Орбан започна и направи една ограда, която вече беше, тя беше един метър висока и така нататък. Ние обаче, паралелно с това, направихме, казваме не в себе, това беше инициативата на Валери Симеонов, направихме сериозна ограда, следствие на което спряхме поток от може би няколко стотин хиляди имигранти. И питам, какво ще да се случи тук, в бедна България, ако бяха се появят тези бежанци, щяха да източат социалната система. Да не говорим за насилието, което щяха ще проявяват. Това, което се случва в Германия. Въобще всички тия безобразия просто избягвахме. Има какво да се получим и от социалната политика на Орбан, от цялостната така визия и представа за управлението на държавата, защото ние сме много далеч от това поведение. България корупцията е на първо място. Корупция във всяка една област. И това е някакси нещо, част от бита на българина, част от политическия, социалния модус или супа, в която сме потопени. И престанахме да обръщаме внимание на рушветите, на огромните далавери, примерно на обществените поръчки. Ами те продължават на практика. Но ние се опитваме да ги спрем, но няма как да стане, защото практиката от 30 години е едно и също. Едно и също. Идват някакви пари и парите се разпределят от шепа хора. Това, което в Унгария го няма. Или ако е там, то там е много малко. Орбан провежда следната политика. Нашата държава няма да е суверена, ако 50 плюс 1 от банките,
50 плюс 1 от медиите и 50 плюс 1 от енергетиката не са унгарски. Не, държавни, но в унгарски ръце. И това вече е факт в Унгария. Като казах банки, спомена на времето една кривата фраза, свърши ерата на банките. Така че в чисто социалната сфера, там има ясна изградена програма за подпомагане на младите семейства. Младите, т.е. децата, младите семейства, които са в перспектива, тук в България такова нещо няма. Имаме го в програмата, за съжаление, никой не обръща внимание. Социалната сфера в областта на пенсионерите, битки водим непрестанно, значи минали мандат и този мандат, говорим за пенсиите, само че ние сме на шепа хора. Управляващите, вие ще кажете, вие сте част от управляващите, само ще сме малко като обем, като количество, не слушат. Его, тези пенсии са жалки, но кажете по кой начин да обърнем представата на голямата партия и да се така вторачат в нуждите на пенсионерите, на младите перспективни български семейства, които са с образование, не да ходят в Европа, да дадат тук. Да се мисли в посока работни места, добре, с добро заплащане, високи заплатени специалисти. Защо? Защо не се прави? Защото шепа така политици през тези години грабят българският народ. Това е истината. И от тук нататък затова казвам Орбан, защото Орбан е наистина човека, който вкара всички тези порочни практики в една друга сфера. Той ги изчисти. И Унгария върви напред. Обаче, вижте, дори Георги Марков каза, Орбан, въпреки че изглежда като диктатор, той не е такъв, а е корпоративен играч. Именно, за това говорим. И държи много на приятелството си. Вижте, те са едни студенти, които правят партия Фидес. Вие така успяхте до някъде да пробиете в политиката, като се събрахте приятели, направихте телевизия, скат, предавания, които след това преминаха в политически проекти и така нататък. А пък сега стигнахте до два политически проекта, до обединение и вече знаем каква е историята с днешна дата. Първият политически проект се наричаше Атака. За съжаление, човека, който беше всъщност говорителя на Атака и така нататък, кривна и предаде така основните цели на партията, на която беше подпомогната от телевизия СКАТ. Това е телевизия СКАТ. Разбирате ли? След което се наложи, много време говорихме с Валери Симеонов, защото той е собственика, че в крайна сметка първият път излъгахме нашите зрители, нашите симпатизанти и създадахме НФСБ. И в момента двигателя е, и както и преди това, е Валери Симеонов. Вие по-скоро не сте ги излъгали, а това са едни грешки на растежа, разбирате? В смисъл, всеки бърка. Добре, може и така да ги кажем, да не се връщаме назад. Въпросът е какво трябва да направим за напред. Правим каквото можем, но за съжаление малко сме като количество, а не като качество. Ама виждам, че и вие харесвате идеите, свързани с социална политика, свързани с това да има, разбира се, спортни терени, да има инфраструктура, да има раждаемост. Казахте, заложено в програмата, но няма го. То е стимул семействата, които са в детеродна възраст, и жените да бъдат стимулирани да раждат. Значи това е ролята. Никой не би се отказал от кариерата си, за да спи, да ражда. Няма детски градини по някои места. Дори в София чувам, че има недостиг. Тук вече говорим за ролята на държавата. Да. Но държавата какво е? Зад държавата стоят такива политици, които в момента управляват или държат държавата в ръцете си, но не правят това, което трябва да се направи. За това говорим. Винаги ни слуша, като си говорим, господин Симеонов. Това, което успяхме, примерно вече втори мандат, тока не е, говоря за битовите нужди, да. Тока не се е дигнал.
голяма част ще кажат, бе, постоянно се вдига. Нищо подобно. На година се вдига толкова, колкото е инфлацията. Някъде 2-3%, което не е вдигане. Това успяхме. Но всяка една крачка е много трудно за нас, защото през цялото време ние сме оковани. И не ни дават възможност да вървим напред, за да вдигнем държавата. Ясно. Еми, трябва да се появи този феномен и в България. Може да го има, но как се казва, трябва да си го отгледаме. Го има. Има го в лицето на Валери Симеонов. Въпросът е, че голяма част от хората не го разбират, включително и колегите политици, защото той им казва нещата едно към едно. Истината... Това е неговия политически подход. Така, подход. Също с политическия подход е по същия начин и Орбан. Но там вече, затова казвам феномена Орбан, защото държавата, народа, хората, които са го последвали, са му повярвали и са му, той е успял да ги по някакъв начин убедини. Обедини. А ние, голяма част от хората не вярват, друга част обаче не вярват. Защото предпочитат някъде да се залепат към някой по-голяма партия и чакат трохите, защото българин по този начин е научен. Някой нещо да му даде, някакъв рушвет да вземе или да му осигури някакви обществени поръчки, било община, било държава или нещо друго. Объркана е цялата система, пирамидата е объркана. Модела, ако щете. Модела, за това говорим. И това е вече много трудно за една такава партия, не голяма като нашата партия, да можем да обърнем този модел. При положение срещу себе си имаме вече стихии, които се опитат да ни да нас смачкат. Ама нали, затова сте в коалиция? И коалиция само, че големия партньор не слуша. Тоест не се интересува от това какво трябва да се направи. Его, преди сезона Валери Симеонов каза няколко важни неща, които ще бъдат поставени на масата на преговорите с големия брат ГЕРБ. Нали, говорим за в областта на социалната сфера, в областта на туризма, енергетиката, там са енергетиката е в колапс. Ключовите сектори. Да, много важни неща. Трябва да са. Да. Тук обаче партия ГЕРБ бягат от разговор. Ясно. Добре, благодаря ви за всичко този добро, разговор. Благодаря ви и аз. Валентин Касалов в Патарински лайв по темите, свързани с Орбан, местната политика и разбира се тази, която е на национално ниво.